Седмицата на живо започва. Този път започваме предаването от остров Света Анастасия, който е срещу град Бургас. Ако си спомняте, тук беше сниман филма с Летиция Каста преди няколко години. От няколко месеца обаче този остров е отново отворен за посещение и за туризъм. Има малко корабче, което докарва няколко пъти през деня туристи от пристанището в Бургас и всъщност може да бъде посещаван. Той има много интересна история, която ще видите в следващите кадри от един от обитателите в периода, в който той е бил обитаван от бохеми, от хора от Бургас, от поети и друг тип такива свободни хора, които са намирали тук място, където да избягат. В същото време от острова са бягали и затворници, защото той е имал и такава функция през годините, бил е затвор, от който са успяли да избягат затворници. Интересни истории, ще ги видите. В същото време от тук започва и нашето пътуване из България, за да се срещнем с хора, които са променили средата, които са направили нещо положително, позитивно, което е зависело от тях. Такава история беше тази с каркачанските кучета, такава история беше тази също с отново откритото зелено сирене. И сега продължаваме в Странджа, където ще се срещнем с нестинарите и с Асен Йорданов, който, интересното при неговия случай е, че той е пропуснал идването на демокрацията, тъй като през края на 80-те той напуска цивилизацията, отива в гората, отглежда биволи и пропуска този момент, в който демокрацията идва в България. Ще видим неговите реакции. Започваме в момента и до нови срещи! Здравей, тук къде сме в момента? Може ли да ни опишеш тази църква? От кога съществува и всъщност какво се случва на този остров? Тази църква е много стара. Едва ли някой би могъл да упомене точните дата на нейното строителство, но тя е била част от манастирския комплекс Света Анастасия и дълго столетия служила за прослава на Бога. Църквата е Света Анастасия. Тя е светицата, покровителка на този манастир и в нейна чест така е кръстена, оттам и името на остров. А тук историята на самия остров каква е във времето? Аз не съм много запознат с точно хронологични дати и събития, но столетия тук е бил метох, даже женски метох е бил Света Анастасия. Отсреща земите от местността Чукалята срещу острова са били собственост на този манастир и до ден днешен се наричат манастирското. Един заможен манастир, който когато нашата патриаршия се отделя, направен опит да бъде ограбен от гръцките църковни власти и от местния владика, но бургазлии са реагирали много сериозно. Много превратности е имало този остров през годините. Нападане от казашки орди, тези чайки прословути, както викингите имат дракари, така казаците са имали чайки. Има легенда, че една от тях е вкаменена тук с проклетието на Света Анастасия. Легендата гласи, че това е казашка чайка. Те са били горе-долу толкова големи техните кораби, когато са нападали острова. Проклила ги е Света Анастасия и той се е вкаменил. Това са остатъците от казашка чайка. И съответно там идва и името на самия остров. Така ли? Не, тя е отпреди това си името. Той е наречен на Света Анастасия, още като започнал да се ползва като църковен имот. Бил е затвор на два пъти, то за политически затворници. Но поради това, че
труден достъпа до него, особено в зимно време, е прекратена практика. А кога е бил затвор, през кои години? Примерно миналия век, 23-та година, след работническо-селското въстание, септември 23-та година, е бил затвор. Тук е имало 43 затворници, които успяват да избягат до отсрещния бряг с плуване и оттам през Истанбул да се доберат до Съветския съюз, като даже един войник от охраната бяга с тях. Всичките ли са оцеляли и са избягали? За съжаление всички много малко са оцелели, защото Сталин ги е репресирал в Сибир и те са били тотално унищожени там. Само двама успяват да се завърнат. Тук има и други оцелели, естествено. Но при самото бягство При самото бягство всички са оцелели. Изправи, Виля. Откъде са избягали затворниците? Ето в този район, където е лебедките раздясата, той е бил скали. Естествено, тетраподи ги е нямало. Там са съоръдили нещо като сал и са успели да преплуват точно една морска миля до ония нос. Избрали са най-подходящото място, т.е. най-близката точка от сушата. Казва се нос Чукалята и се вижда право по курса на лодката. Там са успели да излязат незабелязано и да потънат в дебрите на Странджа. А ти тук идвал ли си на този остров преди? Аз съм живял тук примерно 10-12 години, всяко лято живеех на острова. Кой идваше тук по това време? Кои бяха обитателите на този остров? Много интересни хора, по принцип бохема на Бургас. Имаше и поети, и писатели, и журналисти, и художници, и най-обикновени хора, ценители на изкуството предимно. Бохемата на Бургас, бих казал. Имаше представители на стари бургаски родове, като за Сяровите, Май Сяров, един типичен абориген за острова, абсолютен, който даже на по-млади години изпълняваше доброволно длъжността спасител тук на Кея за къпещите си. Много интересни хора, много забавни, които тук намираха начин да общуват и да развиват идеите си. Сигурно за творците говоря. Нещо като място без надзираване, т.е. свободно място, така ли? Свободна зона. Десет години съм била тук. Мой баща беше управител на острова. И аз в свободните работех в океански риболов в ДСО-то и в свободните си дни идвах тук, помагах на баща. Как беше преди тук? Всичките артисти, художници, писатели, които сега са живи, могат да кажат, че е било хубаво, приятно и чакаха да дойде петък вечер и пристигаха тук на брега и нагоре. Беше много хубаво, много красиво и така. Как се чувстваха тогава? По-свободни тук на това място или Много свободни. Много свободни, нямаше излишни приказки, нямаше политика, нямаше хора, които да са с лоши сърца. Си мислех, че хората с добри сърца идваха на острова. Да. Друго какво да ви кажа? С едно малко корабче, баща ми го караше, на съвета беше. Баща ми беше и към съвета.
на работа. Прекара водата и тока на острова. Тук хората всички го обичаха. Помагаха му, понеже зареждаше, но нямаше кой да му помогне да принесе касите. Пееше: имала Марияна, имала шапка с едно перце. Имала Марияна, шапка с едно перце. И носи тежките... Това била песента Да, и му викаха Бай Иван Марианата. 10 години. А после какво стана след тези 10 години? След това вече всичко се развали. Или сте някакви премежи, като например аз чух една история за това как едно дете тук е имало апандисит и не са могли 3 дена да го изведат, защото е имало буря. И някакъв подобен тип... И такива имаше, и такива случаи. Сина ми се щупи и сега отиде на мястото да го види. Вие тук сте били също? Да, на една скала точно тук долу, се щупих кръка, беше ми изметнато и всъщност трябваше корабчето да дойде Теохар Бакърджиев на времето. Да. И си спомням, че беше лято и нямаше възможност да ме пренесат и ми бяха стегнали кръка. И в момента, в който трябваше да стигна до Бургас, се оказа, че никой не се сети да ми отпусне кръка и ми бяха направили доста усложнения, но успях да се справя. Имаше операция в Бургас, така че имаше доста премеждия тук. Спомням се една вечер как... Рядко идваше една медицинска сестра, много рядко. Но тук обикновено са се случили доста такива травми и винаги се намираше някой, който да помогне. Много пъти идваха моряци от Атия, си спомням също, когато беше нещо спешно. Тогава имахме един телефон, който беше покаран пак от дядо ми по пътя на водата отдолу под морето. И всъщност с този телефон беше единствената ни връзка със света по това време. И беше много важно за нас да се обадим на Атия, за когато имаме бедствени ситуации, защото имаше възможност някои пъти, 2-3 пъти в седмицата само да идва кораб, че просто имаше много бурно време. Август и вече октомври месец. Така че острова предлага страшно много романтика. Аз си спомням сега как си години. Сега ми се струва много лъскаво, но няма нищо островно в него. Просто още една туристическа дестинация, която е много приятна за пиене на кафе и да човек да се почувства малко на остров. Духа го няма, като че ли. Но пък иначе той пустееше последните години, така че... Със сигурност обаче това е страхотно, защото по-добре да работи това нещо и да носи приходи за общината, отколкото да пустее. Наистина, добра идея. А сега за пръв път ли идвате, откакто... За първи път от 30 години плакахме и двамата и беше много романтично за нас. И за това останахме 2 вечера по-късно да си отидем. А ще спите ли тук или не? Ще си тръгнете? Не, няма. Изяждахме всичките резерви на форопазача. В църквата живееха гълъби, избивахме ги. Толу миди на някъде по-закъпно на място миди. Ориза му и брашното му ги изяждахме точно. Късна есен зимата. А тук сигурно през зимата вълни заливат това нон-стоп. Не, то не е лошото, че тази вълна до тук не се качва догоре. Лошото е, че цяла зима и нещо вибрира в диапазона на ниските чистоти, което е противопоказано за всеки жив организъм. Какво означава това? Това са чистотите, които ти не ги усещаш, не ги чуваш, а пък ти е тревожно, напрегнато. Това са чистотите на земетресенията, да го кажем. От какво става? Защото е... От вълната, тя постоянно, тя методично блъска. От самата вибрация на вълните? Да. Това е най-страшното. А що спряха спряли ли са да идват в един момент или просто ти си спрял да идваш? Започнаха, той и аз спрях да идвам, но започнаха неудачи.
Нямаше ток, нямаше вода, правиха се кабели, прокарваха се кабели с ток, вода и телефони, но междувременно пък цялата база рухна. Тя просто стана в един момент необитаема. Правиха нещастни опити да съхранят, като дават целият комплекс под аренда, да го кажем така, общината, но не се получи. Искаше си тези сериозни инвестиции, за да се стане това, което е в момента. Сега как ти се струва? Как изглежда? Хубаво ли е това или? Много добре, много добре.